Уважаеми зрители на TV7, малко преди началото на второто полувреме на двубоя между Славон Братислава и Лудогорец. Се връщаме отново на стадиона, но преди това със ето тази таблица, с която ще ви покажем какво предстои в ефира на TV7 и News7. Много спортни емоции. След двубоя между Славон и Лудогорец, тази нощ в 3 часа Аржентина-България, ключов двубой, първи от финалите на Световната волейболна лига в Мар дел Плата. Естествено, ще покажем този двубой в пряко предаване. Повторението ще можете да гледате утре в ефира на TV7 от 16 часа. Зрински Мостър, Ботев Пловдив също утре от 19.30 в ефира на TV7. Матч, който противопоставя Ботев, който вече елиминира един съперник Астана в миналия кръг. Показахме ви този двубой от Бургас и победата с 5-0 на Ботев. Следващия съперник е Зрински Мостър от Босна и Херцеговина. Гостуване на Ботев Пловдив в град Мостър. Берое срещу Апоел Тел Авив, може би най-сериозният съперник от трите български. Има точно Берое, отбор, който се завръща на своя стадион. Ще има възможността пред собствените фенове. Не се съмнявам, че стадион Берое ще бъде пълен до края. Предел срещу един много силен отбор на Апоел Тел Авив от Израел. Двубоя ще бъде по същото време в 19.30 в ефира на News 7. По същото време с матча между Зрински Мостър и Ботев Пловдив. Италия срещу България пък утре или по-скоро четвъртък срещу петък през нощта в 3 часа отново. Малко неприятно е това време за всички фенове на волейбола в България и в Европа, но Аржентина се съобразява единствено със себе си. Та вторият двубой на България ще бъде срещу италианците. Да се надяваме, че това е мига на Камило Плачи и неговите волейболисти и въпреки този късен час, или по-скоро ранен час, 3 през нощта, всички вие, феновете на волейбола, ще подкрепите българския отбор. Убеден съм, че феновете на волейбола няма да оставят българския тим в този толкова важен момент. Много богата програма, не само футболна, както може сами да се убедите. А сега се връщаме на стадиона в Братислава, за да видим най-интересните положения през първото полувреме. Равностойна първа част с поделено надмощие Владислав Стоянов се намеси страхотно. След една опасна атака по лявото криво, топката беше извадена в наказателното поле. Йордан Минев изпусна своя човек преди това. Павел Форшт увлече двама защитници на Лудогорец, за да освободи пространството за Йосимов, и Владислав Стоянов наистина показа блестяща класа. Да, това е най-доброто положение за Славон Братислава. Хубаво проведена атака, добро изваждане на топката и благодарение на Владислав Стоянов резултат остана равен 0-0. Като цяло равностоен сблъсък между Лудогорец и Слован. Поделиха си около 20 минути и двата отбора. Първите 20 естествено за Лудогорец, след това Слован беше по-активният отбор. Но това, към което ще се стреми Лудогорец през вторите 45 минути, както заяви Ивал Пета в часовете преди началото на матча, е гол на чуж терен, който би дал едно спокойствие преди реванша след седмица на стадион Лудогорец Арена. Матч, който отново ще ви покажем пряко и дано след него българският представител в предварителните кръгове на Шампионската лига да продължи в третия кръг, където отборите ще бъдат още по-сериозни. Ето го и седи първият съдийски сигнал на Антони Тейлър. Слован срещу Лудогорец, втори 45 минути. Една принудителна смяна трябваше да извърши Ивайло Петев, след като Мишел Платини се контузи още в началото на матча при сблъсък с Николас Горосито. Сега Йордан Минев пострада. Малко по-свободна игра пуска английския арбитър Тейлър. Ето кои футболисти им продължават за българския представител. На вратата Владислав Стоянов, в защита Жуниор Кайсара, Козмин Моци, Теро Мантула и Йордан Минев. Двойка дефанзивни халфове Светослав Дяков, капитан на тима, и Христо Златински. Малко пред тях е Шпиньо. На двата фланга са Баво и Иван Стоянов. Роман Безяк води атаката на Лудогорец. Матуш Путноцки е вратарят на Славон Братислава. Мамаду Багайоко, Гросито и Кошчак заедно с Милош Осимович са четиримата в защита.
Ладрупски, Игор Жовчак, Филип Хоховски, Марко Милинкович, Павел Форшт, Ерик Грендел, Карол Месарош са останалите футболисти, на които разчита наставника Самуел Словак за второто полувреме. Бакайоко беше много активен за състава на Слован. Именно през него минаваха повечето атаки на словаците през първото полувреме. Той заедно с Павел Форшт, централния нападател, бяха двамата футболисти, които можем да отличим от състава на Слован. Може би и защитника Николас Горосито, който на два пъти се намеси добре срещу, най-вече срещу Иван Стоянов. Милинкович. Сам се обърква в финтовете си и дава възможност за извеждащо подаване от страна на Дяков към централния нападател. Роман Безяк не стигна паса за словенеца. Бакайого. Много кот дивуареца. Връща чак назад към вратара си Путноцки. Не точно подаване в предни позиции. Владислав Стоянов стига до топката и успокоява своите съотборници. Козмин Моци към Мантула. Не е непреодолим отбор на Слован Братислава. Нищо неочаквано през първото полувреме. Тим, който разчита главно на единоборствата и статичните положения. Дяков се бори за топката в центъра на терена, извършва нарушение. Има вече един жълт картон на капитана на Водогорец. Посегна за топката и фаулира Николас Горосито. Спомена Елиана, че не е кой знае колко силен настоящия отбор на Слован, но този отбор е печелил турнира за купата на носителите на национални купи, верно през далечната 69-та година, но има европейски трофей в витрината си, така че дори само заради този успех не трябва да бъде подценяван Слован. Преди две години пък играва в груповата фаза на Лига Европа заедно с отбори като Атлетик Билбао, като Ред Бул, като Пари Сен-Жермен. Така че Слован си е има в европейски футбол. Да, 7 пъти шампион на Словакия, 13 купи на страната, но казваме от това, което виждаме до момента през първото полувреме. Домакините атакуват. По-активно начало за Слован. Падане в наказателното поле. Държи се за главата футболист в небесно синьо. И ще получи жълт картон за симулация. Много близо до положението беше главния съдия. Картона вече е на лице. Получава го Ерик Грендел с номер 8. Още веднъж. Естествено, че и дума не може да става за ДУСПА. Прекалено елементарно Грендел се опита да излъже главния съдия Тейлър. Категоричен беше Тейлър, дори с лека досада. Отмина това положение с задължителен жълт картон. Ново нарушение, много бяха фаловете от страна на Слован Братислава през първото полувреме. И този човек, капитана Иржи Кладрупски, бе в основата на повечето нарушения в средата на терена. Здрава битка между него и Светослав Дяков. Не случайно и двамата са точно с жълти картони след първата част. Дани Абало ще стигна и до тази топка. Прави го. Вадия много добре. Възможност за Лудогорец. Разбъркване. И какъв шанс бе пропилян от Роман Безяк. Не се ориентира там словенец. Това беше златна възможност, след като Жуниор Кайсара, ми се струва, че беше играчът, който успя да стигна до топката. Ето тук не се намеси добре и Матош Путноцки. И в този момент съвсем спокойно Лудогорец можеше да поведе в резултата. Ах, какъв шанс пропуска български отбор в тази ситуация. Не се ориентира както трябва Николас Горосито. Топката се отклони в ръката на Роман Безяк. Матош Путноцки след това и той не действа добре. Всичко се разминава за Слован Братислава. Дяков не можа да отнеме
топката излиза в тъч. Ивайло Петев по всичко личи, подготвя втора смяна. Зърнахте за момент Михаил Александров. Нещо чудно, Дания Павло да отстъпи своето място. Нека обаче първо проследим нападението на домакините. Не се разбра какво се опита да направи Хлоховски. Дали изстрел или центриране, естествено това няма никакво значение. Топката излиза. Удобна възможност смяната да бъде извършена. Мишо Александров с номер 7. Точно така. Дания Бабо излиза. Тепърва ще трябва да се аклиматизира Дания Бабо и да свикне с стила на игра на Лудогорец. До края ще наблюдаваме Михаил Александров. На приливи отливи игра Михаил Александров през миналия сезон, точно в мачовете в Шампионската лига срещу Динамо Загреб. Разочарова тогава Ивайло Петев. За дълъг период остана резерва. Не попадаше и в групата дори. Но отново в края на миналия футболен шампионат повъзвърна доверието на Петев. Отново попадаше сред титулярите. И сега на Михаил Александров се разчита да помогне в този важен момент. Дания Бао се стара в интерес на истината. Опита няколко пробива, но личи си, че все още сработката му с останалите не е на ниво. Сега много неприятна ситуация за българите. Силен шут над вратата за щастие на Владислав Стоянов. Но отново много бързо реализирана атака от страна на Словен Братислава, който продължава тенденцията от края на първото полувреме да играе по-добре от своя съперник. Слава Богу, всичко се разминава за Владислав Стоянов наистина. Този път късмета покри българите. Вижте колко добре беше върната топката назад. Буквално от аут линията непокрито стана Меса Рош. Той шотира от движение, но на около 2-3 метра над напречната града. Не се ориентира българската защита както трябва. И само неточни удар на Карл Меса Рош запазва резултата 0-0. По едно положение си размениха и през първото по време Словен и Лудогорец. По една ситуация за двата тима и през втората част. Продължава да дава указания Самуел Словък. Доста си приличат с Ивайло Петев като кариера в треньорската професия. Ивайло Петев също бивш футболист, направи име в отбора на Литекс. Коросито. Теро Мантула увисна. И аплодисменти за жуниор Кайсара, който подсигури своя съотборник. Липсва агресивност в действията на Лудогорец, особено в атака. Малко апатични изглеждат офанзивните футболисти на Ивайло Петев. Но това е една тенденция в представянето на Лудогорец в последно време. Много трудно бележат голове играчите на Петев за разлика от първия си сезон в родния елит. Все пак мачовете в европейските клубни турнири са много различни. В такъв турнир е много важно да не допуснеш гол. Роман Безик опитва се да пречи на Кристиан Колчак, който връща към своя вратар. Форшт в ляво успя да стигне в първи момент до топката с номер 12. Карл Меса Рош е играчът, който преди минута стреля един истински снаряд над вратата на Владислав Стоянов. Но наистина Лудогорец попадна в темпото на Словен Братислава. Не това е играта на разградчани. Позагубиха се полузащитниците, почти не задържат топката. Оттам много бързо се губи тя и попада в играчи в небесно синьо. И така тежестта пада върху отбраната. Оттам идва и превъзходството на Словен Братислава.
Налага му се и на Мишо Александров да се прибира плътно до Жуниор Кайсара. Милинкович. Двама души срещу него, трудно му е. Все пак отигра хитро положението, спечели си ъгъл в удар. Корнер в дясно от вратата на Владислав Стоянов. Милош Юсимов ще го изпълни пред погледа на ето тези фенове. Фалцово центриране на Юсимов в Владислав Стоянов, не особено убедителен, но все пак по някакъв начин успя да избие. Иван Стоянов също помага. Джуниор Кайсара стабилен. Засилва се обаче натиска на домакините. Феновете на домакините също усетиха това, че техните любимци играят добре. Това е неприятно. Добре, че топката попада в Мишо Александров, защото изключително остро навлезе футболист на Слован Братислава, а извади хитро топката към включилия се Николас Горосито. Централният бранител в рамките на няколко минути вече играе в изцяло в наказателното поле на Лудогореца. Това не е добър атестат. Ново центриране е там. Козми Мос играе с глава. Подхлъзна се футболист на Лудогорец. Изстрел, спасяване на Владислав Стоянов. Тежки минути за Лудогорец. За съжаление, феновете на Слован усетиха, че трябва да увеличат и подкрепата. Ново центриране. Дяков с глава. Стоянов ще организира ли бърза контратака? Веднага Багайогу го спира и то чисто. С номер 8 Ерик Грендел. Наляво Милинкович. Гласи си топката и претендират за задържане. Отново категоричен Антони Тейлър, че дуспа няма и тук. Изключително технично отиграване. Контратака на Лудогорец. Това е Иван Стоянов. В дясно има свободен съотборник. Роман Безек е това. Опитва да подаде към Ешпиньо, който пък тотално се загуби в минутите след 45-та. Хубавото е, че в този момент тичате в полза на Лудогорец. Глътка въздух за играчите на Ивал Петев. Другото хубаво нещо е, че топката беше изнесена в половината на Слован Братислава. Много тежки минути наистина за Лудогорец. От българската защита не рухна. Владислав Стоянов отново трябваше да се намесва. Жуниор Кайсара сега изпълнява страничното хвърляне. Добра атака на Лудогорец. Йордан Минев не можа да свие топката, как търсеше Михаил Александров, включилия се бек на Лудогорец. Ивайло Петев също прав край тъчлинията. Напрежението е огромно и за него. Наставника извел Лудогорец два пъти до шампионската титла в българското първенство. Матуш Путноцки. Тъче е за Слован. Багайоко е свободен, иска топката, веднага я получава. Остро влизане на тъмнокожия футболист в краката на Йордан Минев. Бъдете сигурни, че левия бек на Лудогорец няма да остане длъжен на Багайоко и в удобен момент ще си го върне с лихвите. Мъдро решение от страна на Моци Златински. Но отново ето виждаме, че тези единоборства се печелят от футболистите на наставника Самуел Словак. Да, Шпиньо малко по-активно опитва да пречи. В това се включват и Безък и Михаил Александров, но с лекота беше изнесена топката от страна на Слован. Дойде в повече и самочувствието на Грендел, на Квадрупски. Започнаха много по-добре да действат в средата на терена. Именно Грендел сега задържа. С дружни усилия успяха да му попречат Михаил Александров и Йордан Минев. Бързо изпълнение. Милинкович е сгазен от Теро Мантула. Безек. Силно напред, където няма футболист на Лудогорец. С топката играе Николас Горосито. Багайоко. Спрян е Кот Дивуареца. Топката попада в Хлоховски. А нарушението е в полза на Лудогорец. Не са съгласни и футболистите на Слован. Не са съгласни и феновете на домакините.
Антони Тейлър ще привика футболист на Словен Братислава, именно Мамаду Бакайоко е това. Продължава да се разправя. Родения в Кот Дивуар, 23 годишен футболист. От 2008 година Мамаду Бакайоко в тима на Словен Братислава. Козмин Моци. Теро Мантуа. Пресиран от Павел Форшт. Мишо Александров с неточно подаване към Иван Стоянов. Бакайоко пресича паса. След това обаче добра работа на Роман Безяк. Фаулиране. С огромно желание действа Роман Безяк. Иска да покаже на Ивайло Петев, че е готов за титулярното място. Видяхте как пресече подаването. След това си спечели нарушение. Може би Шпиньо ще го изпълни. Самойл Словак не изглежда доволен. Явно ще трябва да прави промени в своя състав. Естествено, как се чувства Самойл Словак, по никакъв начин не ни вълнува. Важното е Лудогорец да играе добре. Ето го центрирането в наказателното поле. Нищо опасно за вратаря Матош Путноцки. След това има извършено нарушение, фаул за Словен Братислава. Днес играят абсолютно всички двубои от този втори предварителен кръг в Шампионската лига. Някои от мачовете завършиха. Партизан едва се спаси в Армения срещу местния шампион Ширак 1-1. Хик срещу Кали от Естония 0-0. Невчи и Кендербел от Албания 0-0. Слиго Ровърс, Молде 0-1. А сега нарушение срещу Роман Безяк. Много му се струпа и на него. Изобщо централната двойка на защитници на състава на Словен Братислава е безкомпромисна. Горосито и Колчак действат на ръба. И сега нов жълт картон именно за Кристиан Колчак. За ето това нарушение. Много болезнено в корема. Беше заел много по-добра позиция от своя съперник Роман Безяк. Да ви напомним, че един от централните нападатели на Лудогорец, Мишел Платини, напусна рано-рано, още в петата минута, след като бе фаулиран доста грубо, още в самото начало на матча. Това беше един доста неприятен момент за Ивайло Петев. А Кристиан Колчак имаше късмет, че не беше последен в отбраната на Словен Братислава. Христо Златински и Светослав Дяков около топката. Има някакви претенции за Златински относно разстоянието на стената до топката. Англичанинът Тейлър веднага взима мерки. Дяков отиде на стената. За топката Христо Златински. Той умее да изпълнява добре. Прека и свободни удари. Изстрел. Топката тупна коварно пред вратаря. И това е гол. Гол за Лудогорец в 65-та минута. Колко сладка е тази минута, когато Теро Мантуа попада в прегръдките на своите съотборници. Заслужаваха този гол футболистите на Ивайло Петев, защото се опитват да се надиграват с Словен Братислава. И сега вече водят с 1-0. Неубедителна намеса на Матош Путноцки. Внимаваше централния бранител Теро Мантуа и довкара топката в неговата мрежа. Вижте още веднъж. Радо за Лудогорец. Много неубедителен Путноцки. И Теро Мантуа просто чукна топката под неговия планш. Словен Лудогорец 0-1. Ето това вече е друго нещо. Лудогорец повежда с 1-0. И то в момент, в който много трудно стигаше да очисти голови положения, но ето това коварно изпълнение на Христо Златински. За всеки един вратар е изключително трудно, когато топката тупна в последния момент, а Златински е майстор. Само наистина доказаните майстори могат да изпратят подобни удари. Да, грешката си е грешка на Матош Путноцки, но пък аплодисменти и за Теро Мантуа, който много находчиво действаше и успява в важен момент, а и за себе си, за собствената си кариера, да реализира най-важния гол, може би, в своята кариера до този момент.
Говорихме си, Илиана, преди началото на матча или по-скоро на почивката, че един евентуален гол в полза на Лудогорец ще доведе до повече такива. Дали ще се случи това обаче? Е, въпросът ти как ще реагира от тук нататък? Словен. Дано се случи, сега състава на Самуел Словак. Няма вече какво да губи. Трябва да тръгнат по-смело напред домакините. Да видим това изпълнение. Трябва да буксира Владислав Стоянов, прави го. Ай, това е дуспа. Какво прави главният съдия Тейлър? Дали имаше задържане в наказателното поле? Държат се за главата българите. Жалко, жалко, защото много кратка беше нашата радост. За кой е картона? Едва ли има чак такова значение. По-важното е, че рефера отсъжда дуспа. Йордан Минев се ядосва, не може да повярва на реферското решение, но то е факт. 11 метров наказателен удар. Трябва да ни предложат повторение колегите от Словакия. Ето още веднъж ситуацията. Не може да се види от тук какво се случи. Много категоричен беше Тейлър, но ми се струва, че неговото решение е пресилено. Иржи Кладровски беше футболистът, който се струполи в наказателното поле. Аз също мисля, че съдията попрекали малко, но нека се фокусираме върху тази дуспа. Изстрел и спасяване на Владислав Стоянов. Ето, това е големия вратар. Страхотен мач за Владислав Стоянов. Човекът, който до този момент е в основата на това 0-1. Усети ъгъла на изпълнението и по този начин спаси ударът, който беше насочен в десният долен ъгъл. Страхотно изпълнение на българския вратар. Чудесен, невероятен Владислав Стоянов спасява вратата си, след като главният съдия даде сериозно рамо на Слован Братислава. Владислав Стоянов разколеба изпълнителя. Така предината на Лудогорец остава, а треньора Самуел Словак хвърля всичко най-добро. Пелтиер, футболистът с номер 77, който по принцип е титуляр в тима на Слова, но заради контузия в коляното беше оставен на резервната скамейка. Той беше резерва и в шампионатния матч на Слован от подновилото се първенство. Ето го Лестер Пелтиер. Родом от Тринидад и Тобаго. От 2012 година в Слован Братислава местните медии заговориха, че той чака трансфер. Трябва да го опазят българските защитници обаче. Може би съдбата си каза своята дума, наистина много пресилено беше решението на Антони Тейлър. Но по-важното е, че Лудогорец все още има преднина в момента, при който ако тимът на Словен беше изравнил, щеше да има психологическото предимство. Сега е важно топката да бъде задържана в средата на терена от полузащитниците на зелените, които сега имат възможност да организират бърза контра. Роман Безик много помага на халфовете и сега вижте колко добре сам дриблира между трима. Спряне в крайна сметка от аржентинеца Горосито. Отвори се играта, отвори се. Хубав финт на Милинкович. Дяков. Прецизно от нея сега стартира Безек. Именно той получава, ще се отскубне ли от Бакайого. Горосито също много хубав шпагат, успя да го спре. Понаруши Бакайого равновесието на Роман Безек. А иначе оставаше очи в очи с вратаря на домакините. Отличен поглед на Дяков, видя свободния коридор. Веднага пусна топката към Роман Безек. Той беше спрян на време. Точно тези моменти трябва да използват футболистите на Лудогорец. Слован атакува. Може да се стигне до удар от дистанция. Багайоко срещу него. Иван Стоянов рикошет в тялото му. Спокойно Владислав Стоянов лови топката. Ще може да спечели ценно време. Поглеждаме нагоре в дясно на екраните. 71-а минута. Лудогорец води на Слован с 1-0. Още веднъж решителната намеса на Влади Стоянов. Усети ъгъла, положира и успя да избие. Отвориха се пространства в защитата на Слован. Роман Безек получава, може и да подаде, предпочита сам да завърши атаката. Имаше рикошет и това ще бъде ъглов удар, но Роман Безек можеше да комбинира и в дясно от себе си, защото имаше свободен съотборник. Ивайло Петев непрекъснато подвиква край тъчлинята. Представям си какво е в душата и сърцето на българския треньор. Превъзходство за Лудогорец и по отношение на ъгловите удари.
Ешпиньо. Завъртя топката без проблеми. Маринкович играе с нея. Тя попада във вратаря Путноцки, който бързо ще я прати най-вероятно напред. В дясно е Маринкович. Бързат домакините. 20 минути до края на двобоя. Те губят с 0 на 1 гола на Теро Матулова в 65-та минута, а централният нападател Павел Форш пропусна дуспата срещу Владислав Стоянов. Ето тези контри очакваше Ивало Петев след гола. Те позачестиха. Ешпиньо в дясно. Центриране в ръката на футболист на Слован се отби топката, но неволно беше действието на централния защитник Кристиян Колчак. Може би един втори гол би решил всичко в този сблъсък. Но пък Слово Братислава показа, че може да бъде опасен в наказателното поле. Топката беше избита напред. Не виждам защо главният съдия отсъди нарушение тук. Пагайоко. Продължава атаката на домакините. Върнал се да помага Светослав Дяков. Изключително ценен точно в такива моменти. Роман Безек прави силен матч. Изтеглил се на тъчлинията, за да получи топката. Подаването му беше неточно. Шок за домакините, не очакваха подобно развитие на матча. Гол след това изпусната дуспа. Лудогорец трябва да доиграе спокойно оставащите минути до края на този матч. Имат предимство българите. Иван Стоянов. Безяк. Срещу него Ерик Грендел. Ще се възползва от правото си на трета и последна смяна Самуел Словак. Гурусито. Багайоко. Отново Гурусито. Фабио Ешпиньо го притеснява. Спорно подаване. Не можа, за съжаление, Михаил Александров да вземе тази топка. Ето това е хладнокръвие и спокойствие. Козмин Моци видя, че топката напуска очертанията на терена и много хладнокръвно и спокойно, още веднъж казвам, ни остави да излезе. А смяната в отбора на Слован ще бъде извършена сега. С номер 9 Юрай Халенар. Павел Форшт отстъпва мястото си. Изпусна дуспа Павел Форшт, отразена от Владислав Стоянов. До края с номер 9 Юрай Халенар. Халенар е бив словашки национал. Едно от познатите имена в състава на Слован. А Лудогорец обича подобни матчове, в които се отварят свободни пространства. Иван Стоянов е един от футболистите, които разполага с хубава скорост. С най-лош удар сега заложи повече на техниката при това изпълнение. Последна смяна ще бъде извършена и в състава на Лудогорец. Димо Бакалов, който в последния момент попадна в групата за този двубой. Имаше контузия. Бакалов, той е бърз футболист и има логика този ход на Ивало Петев в тези разредени пространства. Скоростта на Бакалов може да бъде нерешаваща и Лудогорец да спечели още тук на стадион Пасиенки и да реши всичко. Играта напуска Иван Стоянов, стара се много, но си личи, че е далеч от най-доброто си състояние, което сме свикнали да го виждаме. Бившият футболист на ЦСКА на Алания, Владикавказ. И един от лидерите, спокойно можем да кажем, на Лудогорец Разград, на негово място Димо Бакалов ще има на разположение. 15-ти на минути Бакалов, който да помага на много активно включилият се Роман Безек. Добра работа на Дяков, топката обаче попада в капитана Кладрубски.
Отново Дяков, силен матч на Национала. Николас Горосито. Отново аржентинеца. Доста нескопосано отиграване от страна на Горосито. Глътка въздух за българските футболисти, които имат нужда от такава предвид и на очаквания финален штурм на Славон Братислава. Но до тук можем да бъдем доволни не толкова от представянето, колкото от резултата, защото 0 на 1 при гостуване на шампиона на Словакия може да се приеме за отличен резултат. Да, всеки гол на чуж терен в евротурнирите може да се окаже решаващ за евентуалното продължаване напред в надпреварата. Има още време до края на срещата. Жуниор Кайсара стига първи до топката. Със свежи сили Димо Бакалов притеснява Николас Горосито, който връща назад към Путноцки. Отново Горосито. Трябва да се ангажират и Ешпиньо, и Роман Безек с действия в дефанзивен план. При това развитие на двобоя. Тъче за Лудогорец, не виждам за какво претендира Марко Милинкович. Александров. Това е стила на Лудогорец, тези разигравания, които изнервят съперника. В българския състав има достатъчно технични футболисти. Малко дълга дойде тази топка за Роман Безяк. Посегна с десния крак, за да я овладее. Не му достигнаха, може би, няколко сантиметра. 79-та минута на пасиенки. Словен Лудогорец 0 на 1 с гола на Теро Мантула. Хубавото е, че силните минути на Словен Братислава след гола, който отбеляза Теро Мантула, вече са в историята. Подобно развитие е напълно в полза на Лудогорец. Багайоко. Наляво свободен има футболист на Словен. Там добре играе Жуниор Кайсара. Добри думи за бразилеца днес. Се уплътнява много добре зоната си. Изцяло може да се каже всичко това и за бранителите. Абсолютно всички защитници на Лудогорец, които претърпяха критика в последно време, се представят на ниво. Като включва естествено и вратаря Владислав Стоянов, който е безспорният герой на тази вечер. Христо Златински и Светослав Дяков заиграха много близо до защитниците. Теро Мантула, важна намеса, имаше човек зад гърба му. Козвин Моци и той стабилен с глава. Горосито. Йордан Минев, ето колко важно е защитника да стои близо до нападателя. Да не му дава възможност да получи топката. Това нарушение заслужава картон. Има защо да се сърди Светослав Дяков. Тейлър е безмилостен. Ерик Грендел получава жълт картон. Това е второто му официално предупреждение. Това означава, че Ерик Грендел трябва да напусне терена с червен картон. Чудесно, чудесно се развива срещата за Лудогорец. Вижте какво направи Ерик Грендел. Да не говорим, че може да се покаже и директен червен картон за подобно нарушение. С умисъл, без да се атакува топката. Разочарования Ерик Грендел. Напуска пределите на терена. Лудогорец с човек повече до края на срещата и с гол преднина. От тук нататък големия въпрос е, ще тръгна ли да решава всичко Ивало Петев в Братислава. Защото момента е много удобен. Гол преднина, човек повече. Рисковете естествено обаче идват с това. А самия Грендел осъзна какво е направил още след като извърши фала. Нямаше как да му се размине. Хубава атака на Лудогорец и отново ударът на Роман Безяк.
преминава далеч от целта, но Роман Безик получава също добра оценка. Напълно замени Мишел Платини. Можем да гадаем само каква е контузията на Платини към този момент. Се надяваме, че няма да е толкова сериозно, защото той е много опитен и би бил полезен. Не само в реваша, но и в евентуалния трети кръг, където съперника със сигурност ще бъде още по-сериозен от Словен Братислава. Козми Моци, без да рискува, силно напред. Дяков. Към Ешпиньо. Йордан Минев. Към своя капитан Дяков. Истински лидер на Лудогорец е Светослав Дяков. Доказа го и в този матч. Димо Бакалов. Отново търси топката на Димо Бакалов. Твърде леко Михаил Александров се опита да преодолее Юсимов. Въпросът е дали Слован ще атакува с 10 души. Според мен Лудогорец трябва да използва момента и ако може да стигне до втори гол. Багайоко. Да не бъдем максималисти. Все пак и този резултат е благоприятен за българския представител в Шампионската лига. Навлизаме в 83-та минута. Дяков. Трябва да внимава Козмин Моци. Връща към Владислав Стоянов. Той без да предприема излишни и необмислени рискове. Силно в половината на Слован, където Михаил Александров загуби високата топка. Много агресивно. Футболист на Лудогорец. Жуниор Кайсара атакува свой съперник. Така трябва да се действа по начина, по който действат самите футболисти на Слован Братислава. Ето и сега другият крайен защитник Йордан Минев не остави никакъв шанс на Месарош. Багайоко. Отново Минев. Абсолютно сам до него е Светослав Дяков. Багайоко обаче го елиминира. Дяков си върна притежанието на топката и сега съвсем в дясно е Михаил Александров. Христо Златински. Той пък свърши своята работа с хубавото изпълнение на пряк свободен удар. Изключително технично изпълнение. Сега възможност за втори гол. Топката не достига до Роман Безик. Този път следеше играта Матуш Плутновски. И излезе на време, за да пресече паса. Иначе подаването беше наистина от класа. Бакалов. Нова техника на Димо Бакалов. Малко объркан изглеждат домакините. Дали пък не трябва да понатисне още малко Лудогорец. Христо Златински. Една победа за самочувствие, първа в европейските клубни турнири за Лудогорец. Наистина, може би и това спира малко футболистите на Ивало Петев да тръгнат малко по-смело в атака. Важен е коефициента, който се е трупал тук нататък. Сега обаче се размина. Роман Безиак не успя да владее топка за Димо Бакалов. Затвори своя съперник Лудогорец, което е добрата новина. Моци. Ешпиньо, много хубаво подаване към Йордан Минев. Няма засада. Минев може да влезе в наказателното поле. Успоредно подаване на гол линията. Но топката не стига до Роман Безяк. Мамаду Бакайоко. Квадропски разтегли играта в ляво. Гола на Теро Мантула в 65-та минута дава преимущество на Лудогорец. Все още 1 на 0 за състава от Разград. Стабилна игра на Жуниор Кайсара, силно напред. Получиха указания от Ивало Петев зелените да се дръпнат леко.
Вероятно ще почнат и задължителните в такива ситуации. Изсипвания в наказателното поле. Халенар пребори се. Опитният централен нападател в дясно намери продължение на тази атака, която изглежда опасна. Центриране е там. Добре, че Дяков успя първи да стигне до топката. След това Роман Безек се е върнал. Последни опити на Слован да стигна до наказателното поле на Лудогорец. Отново хубава намеса на Жуниор Кайсара. 3 минути и половина до края на редовните 90. Слован, Лудогорец 0-1. И въпреки, че са с човек повече, футболистите на Ивал Петев до един са в собствената си половина. Сега това е опасно. Халенар удари, за съжаление. 1-1. 87-ма минута. Ето, че е опитният Халенар. Изравнява резултата. Страховит, топовен изстрел от около 27-8 метра. Прави резултата 1-1. Колко жалко само в 88-та минута Слован изравнява на Лудогорец. Още веднъж подаването към Халенар. Никой от защитниците в зелено не го посрещна. Вижте колко далеч беше Козмин Моци. Имаше достатъчно време да овладее топката и от място да я изпрати към вратата на Владислав Стоянов. Струва ми се, че българският вратар може би трябваше да се намеси по-добре, макар шута на Халенар да беше топовен. Все пак в обсега на Владислав Стоянов. Но не можем да виним българския вратар. Той все пак спаси 11 метров наказателен удар на Павел Форшт. В 87-та минута Слован, за съжаление, изравнява. Много силен беше, много класно беше изпълнението на Юрай Халенар. От място сега обаче е възможно за Лудогорец и това трябва да е дуспа. Да видим обаче какво е решението. По-скоро засада може би. Или игра с ръка. Ай, жълт картон за игра с ръка на Димо Бакалов. Можеше много бързо да отговори на предизвикателството Лудогорец. Очакваме все още повторение от словашките колеги. Струва ми се, че игра с ръка нямаше. Интересно решение. От тази гледна точка не се видя много добре. Но едва ли можем да очакваме и още едно повторение на ситуацията. Слован изравни на Лудогорец и цяло заслугата е на Халенар. Блестящ беше изстрелът, без каквито да оговорки. И аз от това повторение не видях Димо Бакалов да играе с ръка. На коренно противоположно мнение е Тейлър. Трябва да кажем, че съдията подпираше в немалка степен състава на Слован Братислава. Най-малкото заради отсъдената дуспа. Роман Безяк. При този резултат и нулево равенство на реванша в Разград ще свърши работа за българския шампион Йордан Минев. Напомня ви, че българите са с човек повече на терена. Затворен беше Роман Безяк. Не можа да отправи удар по посока вратата на Матош Путноцки. Секунди остава до края на редовните 90. Лудогорец се опитва да си върне гола преднина. Наистина, могат да съжаляват отново опитът, този прословут опит, за който говореха в лагера на Лудогорец. Си казва думата. Хубавото е, че сега загуби равновесие футболист на Слован Братислава. В този момент изтече редовното време. Димо Бакалов. Много по-интересно второ полувреме. Възможност за Михаил Александров. 4 минути ще бъде продължението на този матч. Продължава да владее Александров. Чак сега подава възможност за Златински. Има силен удар с левия крак. Както се казва на жаргон, не фанах фалца в тази ситуация. Трудно изпълнение пробва Христо Златински. Удар от движение. Топката излезе в аут. Нищо не е приключило още за Лудогорец.
Не трябва да се отчаиват футболистите на Петър. Сега обаче Владислав Стоянов излиза, напуска своята гол линия. Какво е това, само да не е дуспа? Но по реакцията на Владислав Стоянов, най-главният съдия маркира 11 метров наказателен удар. Защо му трябваше на Владислав Стоянов да излиза в тази ситуация? Вижте още веднъж и Козмин Моци, и Теро Мантуа щяха да затворят футболиста на Слован Братислава. Може би подведен от емоциите. Владислав Стоянов излезе, за да скъси ъгъла. Излишно излизане довело до дуспа. Халенар може да се превърне в герой за Слован. Невероятна драма в края на този матч. Матч, в който Лудогорец беше толкова близо до победата. В един момент българите водеха с 1-0 и бяха с човек повече на терена. Сега обаче Слован е на път да стигне до успех. Изиграха, определено изиграха ситуацията домакините както трябва. Глупаво действие на Стоянов, който има възможност да се реваншира. Затаяваме дъх. 2 минути остават до края на 4-те, които назначи Антони Тейлър. За съжаление, този безкомпромисен шут на Халенар прави резултата 2-1 и немислимото се случи. Човек повече, Лудогорец допусна 2 гола и така най-вероятно ще загуби първият двубой срещу Слован Братислава и всичко ще трябва да се решава на реванш. В намален състав Слован Братислава успя да осъществи обрат от 0-1 до 2-1. А Халенар се превръща в герой. Кара първия гол, реализира и второто попадение от дуспа за своя Слован. Хвърли се в другия гъл на Владислав Стоянов, след като вече отрази един път изстрел от бялата точка на Павел Форшт. Сега не можа да стори нищо. И Слован Братислава има гол аванс пред Лудогорец. До края на добавените 4 минути остава точно 1. Проклятието на последните минути в точно в това време на двубоите и срещу Динамо Загреб и в двата матча Лудогорец допускаше голове. Ето че сега 87-93 минута, явно че нервите не издържат в най-важните моменти. Остава ни единствено да се надяваме, че на Лудогорец арена Лудогорец ще бъде много, много по-добрия отбор и ще вкара един единствен гол, който би го класирал напред. Без да допусне естествено. Няма как да не бъдат доволни и фановете на Слован Братислава. Много драматичен обрат, сътворен от техните футболисти. 2 дуспи в този двубой. Можем да имаме естествено претенции към съдията Антони Тейлър, но едва ли той беше решаващият фактор за тази очертаваща се загуба на Лудогорец Разград. Вече се игра извън добавените 4 минути. Стоянов. Има ли време за една последна атака за лудогорци? Христо Златински загуби топката в невралгична зона. Халенар отнема. Какъв матч само прави централния нападател? Със сигурност ще бъде титуляр на реванша. Центриране, рикошет и ъгъл в удар. Какво по-хубаво да чуем на последния съдийски сигнал сега преди изпълнението на корнера. Точно така английският рефер Тейлър дава край на този вълнуващ двубой, завършил за съжаление неблагоприятно за нас, за българския шампион Лудогорец, който отстъпи с 1-2. Гол на Теро Мантуа 65-та минута, но след това последва един необясним спад. Халенар на 2 пъти реализира, с което донес успеха на Слован Братислава. Напомням ви, че утре продължаваме с представянето на Ботев Пловдив и Берое в турнира Лига Европа. След седмица пък ще бъдем заедно отново на Лудогорец Арена, където вече се надяваме, че Лудогорец, българския шампион, ще елиминира Слован Братислава. От мен Мартин Томанов и от Илиян Енев. Приятна вечер с програмата на ТВ7. Следват новините.